Уважаеми слушатели, вие сте с петият елемент, водещ Константин Мравов. Какво, Копеле, какво ще те разтреб, ще ти пръсна гъза? Не, това не е шапка, Копеле, това е простотия. Петия елемент. На майка ти любимата рубрика. Опа. Кажи здрасти, бе, Матио. Добър вечер на всички зверове от всеки полове, политически нагласи и религиозни секти, всеки ненормалници, които слушат хип-хоп и са с нас тази вечер. Ако вече не разбрахте, това е петият елемент. Тук сме вече в обичайен състав. Аз водещия и моя MC Slave. Много пиене, много пушене в това студио. Не всеки издържа. Просто не е за всеки това, но вие така се оказахте здрави младежи. И сега е време за равносметки. Бата, не си спомням какво си говорих моя ден, защото вчера ми беше лошо. Но иначе равносметката, сега като погледна, е хубава. Даже най-хубавото е, че още не са влезли през прозорците. Също ние имаме само един прозорец, това е причината.